уби сред много повече хора от не само от Западна Европа и Съединените щати, но и включително и в България стана злободневната тема това. Това е големия принос на Грета. Аз, нали, съм убеден, че ако не беше, тя ще жаде някой друг, някой друг дете, тинейджър от Северна или Западна Европа, където темата наистина е мейнстрим. Вие сте пътували в тези държави, знаете, че там потребителските нагласи вече са съвсем различни от нашите. Там в менюта в ресторанте са дадени килокалории, колко има в дадена храна, колко въглероден отпечатък има, месото, ако пазарувате енергия, избирате доставчик според това, каква част от енергията е зелена, защото разликите са по 2-3 евро между различните доставчици. Така че голямата тема, според мен, е, освен климата, където наистина е сериозна криза, нали видяхте, и че това променя условията на живот вече на стотици милиони хора в Индия, в Африка. Голямата тема е и промяната в потребителските нагласи, която идва и в България. Нали видяхте, имаше сбогуване с един ледник. Да, това са доста зрелищни и очевидни, зрелищни за публиката неща, от които може би има нужда, за да се стеснат и хората наистина да започнат да осъзнават. Казахте за България, ще говорим за България. По какъв начин вече, вие споменахте с този пример с менютата, но екокомпонентът в бизнес плановете, как съществува вече в съвременния свят? Това е много, много важно, защото най-добрият пример, който може да бъде даден и е разбран от публиката, е с Дизелгейт. Но това е, как да кажа, само на повърхността. Съществува, защото критична маса от потребители изискват екотемата да съществува. Виждаме, че хората купуват все повече електромобили, независимо, че цената им е малко по-висока от нормалните автомобили. Купуват все повече чисти храни, независимо, че цената им е малко по-скъпа, по-висока, отколкото на другите, на конвенционалните храни. Това е новото поколение. Това е, може би, бъдещето, и маркетинговите агенции, рекламните агенции го оценяват, и не случайно, и като гледаме и телевизията, рекламите на храни, на други стоки са и услуги са все повече свързани с природата, с зеленото. Това е бъдещето, и то идва не от държавни разпореждания, то идва от хората, които вече са с променени потребителски нагласи. В България това се усеща от младото поколение много силно. А как се усеща в бизнеса? В бизнеса в България има ли тази промяна? Има ли промяна в нагласите на хората, например, да си кажат, вместо да купувам някакъв екзотичен плод, който е дошъл примерно от Латинска Америка до тук, по-добре да си купя ябълки от баба на село? Естествено, купуваме от фермерски пазари, където продукцията е произведена на максимум десетки километри от мястото, на което се продава. Тези навици стават все по-масови, са средната класа и в София, и в други градове. То е функция и на доходите, и на нагласите, и на това, че ние сме вече част от глобализиран свят. Ние се комуникираме много повече с хора с нашия менталитет по целия свят, отколкото с, да кажем, нашите съседи. За съжаление, може би. Мнозина казват, че всичко това до голяма степен е лицемерно. Защото, например, ако на пазара има един биопродукт, който е добит в оранжерия, това биопродукт ли е? Ако Грета Тунберг не се качва на самолета, пътува с яхта до Нью-Йорк, този, който ползва самолет, трябва ли да има огризение, че нанася въглероден отпечатък? Ние виждаме, че това също има роля. Доколкото знам, последните месеци покупките на самолетни билети в Швеция са намалели. Може би заради това чувство на срам, което Гетберг провокира в маса потребители. Но как човек, как човек да отиде до Бразилия или до Венецуела? Естествено, със самолет ще отидат 99.9%. Тоест, аз ви питах, дали няма вече някакво предозиране на тази тема? Или още сме далеч от там? Винаги има радикали, но дори Грета Тунберг не промотира това, че всеки трябва да зареже самолета и да пътува с яхта с слънчеви батерии на нея. Вижте, то промените в въглеродния отпечатък и в Западна Европа, и в Азия, да речем, те са провокирани от потребителските нагласи и от публичното мнение на хората, но също така са провокирани и от пазарните тенденции. Ние не може да очакваме, и Парижкото споразумение е такова, че Индия и Китай отутре ще започнат да се намаляват въглеродните емисии. Това е несериозно, това ще породи бунтове там в зараждащата средна класа, защото да не забравяме, че там за 30 години над 1 милиард човека влязаха в средната класа в Азия.
Това, което ще стане, и Индия и Китай са поели ангажимент, е до 2020 някоя година, и 26-та мисля за Китай, да достигнат пика на въглеродните си емисии, след което вече да започнат намаляване. Това е нормалният начин. Това ще бъде, няма да бъде съпроводено с трусове средната класа, защото ние имаме нужда от тази средна класа. Тя е в момента гръбнакът на климатичните промени. Благодарение на нея се променят потребителските навици. Хората от тази средна класа, специално младежите, не робуват на търговските марки. Нямат нищо против да се купуват дрехи втора ръка, да купуват автомобили, които са малко по-скъпи, но също време по-чисти. Какъв е отпечатъка? Какъв е отпечатъка на електрическите автомобили? Защото в това студио сме говорили, че не е ясно производството на батерии за електромобилите, какъв екологичен отпечатък дават върху природата. Вижте, всяка човешка дейност има някакъв отпечатък върху природата. По отношение на въглеродния отпечатък, естествено, електромобилите са много по-чисти от дизелите или бензиновите автомобили. Пак зависи от къде идва електроенергията, но тя става все по-чиста и по-зелена. Добре, и в Китай и Индия. Като говорим за климатичните промени, това лято, както и миналото в Франция и в Германия, хората буквално усетиха климатичните промени, разбира се, страхотната суша, която принуди в Германия и в Франция някои атомни електроцентрали да бъдат затворени. Страхотни загуби има и на земеделските производители. България сякаш е наистина обичана от Господа и тук не се усещат тези климатични промени с примерно голямо засушаване. Все още не е толкова драстично. Тази година в Индия имаше големи проблеми с суша. Там хора умираха от това, че нямаха достъп до питейна вода. В България ще има промени в най-малкото в земеделието, тъй като особено южната част на страната ще трябва да се ориентира към други земеделски. Да не говорим за зимните курорти. Десетилетия, зимните курорти, естествено, но и летните, защото ние видяхме тази година, че Холандия не е конкуренция в плажния туризъм. Какво става за Франция, за Белгия и така нататък, и Великобритания най-вероятно. Така че летният туризъм също ще пострада поради простата причина, че хората ще обичат да ходят на по-хладно, а тук надали ще е много хладно. Това ли обяснява защо екотемата в България е някакси на втори план? Че винаги не усещаме пряко последствията. Да, не ги виждаме с очите си, както ги виждат в Франция и Холандия, но и също така, че по развитие, може би менталитета ни следва европейския с 10 на 15 години. Тоест, обаче, тази тема ще дойде буквално след години. Има рефлекс. Нали видяхте покрай скандала с горенето на отпадъци в тецовете на Ковачки. Хората изведнъж си събудиха рефлексите от времето на Русенския комитет, Диша и така нататък. Да, защото това вече ги касае съвсем пряко. Касае здравето на хората от няколко града, с общо население от стотици хиляди души, съвсем пряко какво дишат децата им. Дали ще се разболяват от астма, дали ще постъпват, дали природата ще бъде запазена. Това влияе на хората пряко и те са недоволни от това, че ние горим даже чуждестранен буклук, обаче, което е безумно. Без да имаме нужните технологии за това. Екоминистърът Ненон Димов каза, че България процентно гори много по-малко, отколкото другите европейски страни. Значи, Ненон Димов издава комплексни разрешителни на тецове, които нямат нужната технология, даже базовата нужна технология да горят буклуци. Те разполагат с котли за лигнитни въглища и там горят буклуци, откъдето идва целият проблем. Те нямат Тоест, какво казвате вие, че не е проблема да бъдат горени отпадъци, но да бъдат горени не с тази допотопна технология в България? Това даже ли не е технология за горене на отпадъци, за горене на лигнитни въглища. Тоест, те са несъвместими. За това отношение... големия проблем със здравето на хората. А по отношение на инсинератора в София, той не е такъв проблем от типа големия на Ковачки. Големия проблем е, че София е котловина. София вече има проблеми с въздуха. Да сложим един допълнителен проблем и то на въздушно разстояние от няколко стотин метра от центъра на София, за Централна гара, това за мен не е никак добра идея. В периоди на безветрие това ще оказва сериозно влияние, колкото оказват влияние и печките в Орландовци, да речем. Нямаме нужда от допълнителни източници за замърсяване на въздуха в София, така че този завод за не е мястото там в никакъв случай. А и въпросът с автомобилите, старите автомобили също не е решен. Значи сегашната администрация само приказва, в същото време не решава нищо. Това е факт на Столична община.